Подготовка за изборите започнала още след обнародването на изборния кодекс, съобщиха от Централната избирателна комисия. Председателят и Камелия Нейкова обясни, че поръчената защитена хартия за бюлетини може да бъде доставена в седмицата между 27 февруари и 5 март. От информацията на печатницата на БНБ се посочи срок от 50 календарни дни, но това е за количество от 30 000 ролки. Действително ние посочихме такова количество, като стъпихме на изборите от 2 октомври. Пред депутатите, както и при срещата си с президента, Камелия Нейкова заяви, че е трудно да се организира вотът за 26 март. Очакват се проблеми с машините за гласуване заради смяната на времето. Часовото време на машината не се настройва автоматично. Казваме, че се крие риск, защото това означава, ако машините не се доставят на 2 април, на 26 март, те най-късно на 25 март трябва да са по избирателните секции. Ще е неприятна ситуация изборния ден да не може да стартира. Датата 2 април според нас е напълно възможна от гледна точка на Централната избирателна комисия да организира изборите по-спокойно и да бъде обезпечено машинното гласуване. Според президента, усилията трябва да се фокусират върху указанията и обучението на членовете на секционните избирателни комисии, най-вече по отчитането на двата вида гласуване. Да не се връщаме към времената и да избегнем по възможност всички тези грешки, надписвания, дописвания по протоколите, да сведем по възможност това до минимум, защото това е част от недоверието, което създава в хората по отношение на изборния процес. Промени при гласуването с машина ще има, тъй като на тези избори те ще отпечатват бюлетини.